Добър вечер, уважаеми зрители на моя канал. Добър вечер и от мен. Тежка вечер се очертава, защото всичките български отбори падат. Беселин, аз той не е горе. Само те трябваше да отпаднат там. Ние сме хейтери, ги обичаме. Намразихме ги, те си го заслужиха. Е, те сега имат шанс, между другото, ние играеме преди второто полувреме. Те сега имат шанс, но нищо не играят. Лески имаха шанс до втората минута. И сега играеме ние. Играем с Ювентус, да. И ти си играй с Ювентус, аз си играя с Манчестър Юнайтед, всеки си играе, за който си вика. Другият отбор, за който викам, не Мурио Юнайтед. Не, знаеш ли? То вече го няма. Вече не съществува. Ама не е в историята. Е, в историята, ама... В историята, ама... Не, вече... в бъдещето. Не, в бъдещето, да. Айде, момчета, по-от Бомбар. Масиала, трябва да коментирам, аз съм коментатор. Коментирам? Ти няма да коментираш. Ти само ще играеш, така ще се по-концентрирам. Тук има за сал. Ама няма. Кристиано Роналдо. Пак си го пуснал по крилото. Но там е силен. Да ме изненадаш. Пак си изненадал с Фелери. Добре, ще се завърта много ясно и ведома. Лошо тръгваме. Като Левски. Като Левски, като Левски тръгваш. Как ще приключваме? Тук гледай как ти завъртех се. Ще сбъртяхме. Е, какво става, Линга? Само я дигни, бе. Ей, много се забави то. Ти си разконцентриран. Изнервен си. Напред за 0-0 от дат, какво стане? Е, това е ЦСКА. Има ли за сала? Не. Еми, значи трябва да стане 3-1. Ей! В принцип си голем подавач, нещо сега по него. Да, бе. Късно, аз това се опитвам. И това го има. Със сигурност. Тежка загуба. Любими отбор. Ей, втора града! Ей, тая върна! Извеждам го и правя 3-1. Тихо. Тихо. Тук с Лингард как влизам остро, направо не е истина. Настигаш ме, обаче ще я направя. Ще я направя. Пак ще срежда. Пак ще срежда. Лошо, лошо, лошо. Бойните пасове на нашия отбор са величествени. Преди два месеца не можех да те направя нищо, само ме биеше, леле, леле, леле. Биеше ме всеки матч. Тогава трябваше да се... Тогава да. Това... Тогава го приемем това. Е, виж не ми работи копчето за подаване. Е, как така? Не знам, Ватко, бе. По принцип работи. Сега се малко ще ме пусне служебно, ще я вкарам. Не знаеш? Еми, бей сега, това е гадно сега. Как? Е, защо си такъв мъсне? А, добре. Охо, Роналдо, кой сте си има центриране да си ги прави. И ще ми направи един гол, леле малко, трета града целиш между другото. Не имаш късмет, не спи. Абе не, само до късмет. Спи ти си. Ема и съм си по-слаб. А колко ме биеш? Доле, не ме спукаш. Последните пъти бие, не пъти толкова те бие. Ние ще поминем това традиционно бие, че тук. Предсидава, тогава на тебе ти се спава по-скоро, колкото аз съм играл. Да, е, така е, сега съм след почивка, бил съм на море много време. Е, това е верно. Твоето море минало дана. Нали? Мина, ще го стиме по-добре. Ама за Лески мисля да играем. Е, много хубава комбинация. Да, да. Ти не си впечатлен от мене. Това път, да. Това път. Впечатлени сте. Това път си впечатлен, браво. Е, другия път ти ще видиш. Аз мога да ти признавам защо те бият в края на клипа. И миналия път и то. Знаеш ли, бъркав как?
Еми има нещо, защото формата на всички играчи 8-5 и Роналдо не ти е толкова мощен играч. Много са неинакви играчите. И двата пъти така ти играят. Ако играеш по-добри играчи, си изравняват неща. Ако ти играеш с Манчестър Юнайтед в техната форма и с техния отбор срещу Ювентус и ти имаш Роналдо 9, не знам колко, ще не биеш. Е, може. Слаби са ми. Им, ако не са ти толкова силни. Два пъти си бъдат. Има го, има го в играта. Еми, това е, хоми. Не е стил, не е мой стил. Ай, хоми, си гледаме мачовете. Айде, бе, си играш. Тъй като 8-5 е Роналдо, той ти е като на нивото на Фелайни, брат.